Важно е какво учат младите хора, но много по-важно е как се учат, в каква среда израстват и дали това образование, което получават, отговаря на реалните нужди на съвременното общество. От най-ранна възраст, от детска градина, училище, гимназия, децата получават знания. Много знания. Но това не е основното. Те изграждат характер, развиват се, получават ценности и посока. И именно за това изборът, къде ще се случи всичко това, е от огромно значение. Моят гост е посветил своя живот на тази мисия повече от 25 години. Имал е мечта и я реализирал с много твърдост, с много отдаденост, постоянство и с много любов. Тя е създала цялостен образователен център или по-точно цялостна образователна среда от ранна детска възраст, детска градина, училище, гимназия, място, където децата не просто се обучават. Не, те са водени, подкрепяни, израстват с знания, умения и нещо повече. Излизат оттам с една ценностна система. Наистина да създадеш такова нещо, малцина могат да извървят такъв път. И интересно е, че това, което е изградено, не е просто един комплекс, защото това е комплекс, образователен комплекс Веда. Това е институция. И смея да кажа, че за мен лично това гостуване е много емоционално. Аз като човек съм се развила професионално и като личност, благодарение на това, което видях и което виждам в тази личност, която ще ни гостува. За мен много съм се учила, адмирирам и респект към моя гост днес. Създател и директор на образователен комплекс Веда. Госпожа Валентина Денчева.